В тази епоха в Тракия се появил млад човек от царски род, притежаващ неустоима сила на обаяние. Смятали го за син на жрицата на Аполон. Неговите златисти коси падали на вълни върху раменете, а музиката на словото му прониквала до дъното на душата. В тъмносините му очи могъщата светлина на слънцето се съединявала с нежното сияние на луната. Веднъж младият човек, когато наричали син на Аполон, внезапно изчезнал. Говорило се, че той е умрял и се е спуснал в ада. Всъщност, той се оттеглил на Самотраки, а след това в Египет, където потърсил убежище при жреците на Мемфис. След години той се върнал в родината си под ново име. Това име изразявало неговата мисия. Сега той се наричал Орфей или Арфа, което означавало изцеляващ със светлина.